Здравейте, приятели, добре дошли в новия клип. Намирам се в комплекс Прити Спорт в Горна Оряховица, където ще покажа малко индивидуални упражнения, които може да тренирате с ваш съотборник или приятел, за да си подобрите техниката и цялостното представяне на терена. А сега да видим упражненията. Първото упражнение започваме с подавания по земя, като редуваме десен и ляв крак, използвайки само вътрешната част на ходилото. Стараем се да подаваме топката точно и отсечено, като през цялото време стоим на пръсти и не спираме да се движим. Втората част от първото упражнение, подаваме топката отново само за вътрешната част на ходилото, този път от воле, като редуваме десен и ляв крак. За третата част от първото упражнение използваме горната част на ходилото или така наречения прав удар. Отново редуваме десен и ляв крак. Следващото упражнение е подаване под ждроп. Подаване от ждроп с десен и ляв крак, като използваме вътрешната част на ходилото. Петата част на първото упражнение включва поемане на топката от въздуха с бедро, след това подаване с вътрешната част на ходилото. Отново редуваме десен и ляв крак. Шестата част на първо упражнение включва поемане на топката от въздуха с гърди, след което подаване с вътрешната част на ходилото, без топката да пада на земята. Отново редуваме подавания с десен и ляв крак. Стараем се да поемем топката максимално добре след спирането с гърди и да направим добро подаване. И последният компонент от първото упражнение са ударите с глава. Изпълняваме удари с глава след отскок. Стараем се да насочваме топката право в ръцете на този, който ни я подава. Второто упражнение ще използваме препятствие, като работим отделно за десен и ляв крак. Започваме с прескок само от едната страна, пас с вътрешната част на ходилото и така работим за 30 секунди или една минута. Всеки може сам да си настрои времето за работа според неговите възможности.
Третото упражнение включва прескок с двата крака едновременно. Отново прескачаме препятствието, след което отиграваме топката от въздуха с вътрешната част на ходилото. Работим отделно за ляв и отделно за десен крак. Стараем се да прескочим максимално бързо и да изпълним хубав пас с вътрешната част на ходилото. Отново работим между 30 секунди и 1 минута. Четвъртото упражнение ще изпълняваме прескок на препятствието с един крак, като след като прескочим, задържаме само на този крак, на който скачаме, без да докосваме земята с другия. Съответно изпълняваме подаването и отново правим прескок над препятствието. И тук работим отделно за десен и ляв крак, като тук времето за работа отново може да бъде между 30 секунди и 1 минута. Петото упражнение включих малко пасове със стена, като редувах десен и ляв крак. Пасовете със стена е едно от най-добрите упражнения за развиване на техниката и първото докосване. За шестото упражнение изпълнявахме къси пасове на около 10 метра разстояние. Използвахме различни варианти за подавания, овладяване с единия крак, пас с другия и с едно докосване, като най-важно е да се движим постоянно, да сме на пръсти и да бъдем готови да отиграем топката по най-добрия начин. И за последното упражнение включваме малко средни и дълги пасове, използвайки различни начини за подаване. Смятам, че се получи една много добра тренировка, която всеки може да изпълнява със свой приятел, съотборник или роднина, който може да дойде и да помогне за изпълнението на индивидуалната тренировка. Тренировката е подходяща да се изпълнява както през почивката,
така и по време на сезона, за да подобрим експлозивността си и работа с топка. И така, приятели, показах ви упражнения, които може да изпълнявате индивидуално или с свой приятел, съотборник или роднина, които ще ви помогнат да си подобрите техниката и качествата. Ако това видео ви е харесало, натиснете бутона лайк, не забравяйте да се абонирате за канала, натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови клипове. Това е от мен. Бъдете здрави и до нови срещи! Дай топчета. Да се отбива да се смъвам чак по-гъс. Тото и твоят напал. Мерба? Байт късмет.